Цяло лято часовникът пред универсалния магазин и този на почтата не функционират. За емблематичното място в центъра на града се грижаха от Ротари клуб, но през последните години той ту спират отръгва отново. Доста спорове предизвика часовникът на почтата, който също е спрял на 7.20. По молба на кмета на общината Живко Тодоров, предприятие Прогрес АД изработи дари 72 кг камбана, която да се постави на мястото на старата. Часовникът тръгна, постави се осветление на циферблата му, но по някое време отново спря. Единственият работещ е вълшебният пеш часовник на северната част на сградата на Държавния куклен театър. На всеки час пеещите и танцуващи кукли обединяват Сторозагорци от всички възрасти. През 2013 година именно те събират средства за възстановяването на повредения часовник, за да може той да остане за поколенията. В 4 часа на 30 октомври преминаваме към зимното часово време и връщаме часовниците с един час назад. Идеята за смяна на времето първо хрумва на Бенджамин Франклин с писмо до редактора на вестник Парижски журнал през 1784 година. Той предлага на парижани да стават и да се лягат по-рано. На практика идеята е приложена от германското правителство по време на Първата световна война в периода 30 април-1 октомври 1916 година. Великобритания е втората държава, която в началото въвежда лятно часово време от 21 май до 1 октомври 1916 година. България въвежда лятното часово време през 1979 година. След известни промени през годините, днес започва да в 3 часа в последната неделя на месец март и продължава до 4 часа в последната неделя на октомври когато часовника се връща с един час назад или обратно на 3 часа.